Преди всички, като ме гледате, аз съм Девектор БГ и отново съм в сървъра и отново не му знам името. И сега малко ще си намаля звуците, защото ме нервят. Да. Нямам ще този път да се чувам по-сигурно. 30 лева съм вече викал вкъщи и съм самичак. Не, какъм е долу. Окей. Да. Надявам се да усещате разлика, но съм построил някои контроли. Както виждате, ми вари с 120 фрейма често. Да. Мре казах. Така. Баланс е даже, не е и на Max FPS. И снимаме в резолюция добра. Да. Да. Клипа ще е около 10 минути. И не знам по какви причини съм решил около 10 минути. Както всички клипи ще са били 10 минути. Така виждате, вече съм... имам 10 левел. 300 левел, но все още нямам enchantment table, защото нямам диамантена кирка. И мисля този епизод да копая. Трябва да сте малко храна. Годиня да кажем. И ще слизам да се копая. Да. Но преди всичко ще се изключа бобинга. Почва нервиме. В момента сървъра сме само аз и Антен Геймер. Да. И... да. И... да. Стига съм казал и да. Този крипър, ако гръмне, направо ще се отбрежа тиквата. Не. Не. Не, казах. Не! Не! Да, you fucking chat. Да, и как зомбитата не умират, това ми е доста интересно. Да. Вече измряха всичките, чакайте само да се нагласи някой нещо тук. Оп, да следя звука. Окей, чувам се силно. Добре. 120 фрейма. Окей, умирают по зомби. Чуйте с коя програма снимам Binding Camps на Netcha. Вие знаете вече, 100%. Съм го казал клипове. Да, дойдох да си взема малко Iron, за да си направя още една Iron кирка. Да. Вече ми трета минута. Както казах, клипа ще бъде около 10 минути. Ще напълня тези кофи с вода. За да можем да вратим лава. Къде? И те ни казаха и на YouTube. Окей. О, добре. Шигам се Wanted. Това е просто шигичка. Не ме маха от сервера, боля. Да. Те всички ми знаят, не мога да видя. Коляр 60 лер, вау. На 12 лер. Една кофа вода. Тук ще ми мината.
О, кеф, идеално. Не си вземах точно бати кефа. О, аз много видя къде бе. Айде умира. Цару. О, голден. Идеално. О, мага бе. Мага тук има крипари. Така. Вече 6 минути. Малко малък, но... Какво справи? Да се надяваме, тук има някъде диаманти. Чуй, ще пречи. О, там айрон, не съм го забелязал. Искам да правя половин час клипове, но стават по гигабайти. Не малко трудно да я качвам. За жалост. Сигурно това ще е част едно. Сигурно ще го направя на части. Сигурно това ще е част едно и ще има част 2 от клипа. Те част 3. 3 части ще бъдат за половин час. О, отгоре има един. Добре, че погледнах. Така. Жалост, все още аз нямам диаманти. Бях свикнал по едно време да игра с Adventure Time. Сега ще отключа за момент да ви покажа какво представлява. Въпреки че повечето го знаят, сигурно. Но ще го изключа, не за пред камера. Ще се включа Fateful. И ще купая. О, лапис, как съм го пропуснал. Да, сега сървъра на 6. Мрая кука. Да, сега сървъра на 6.4. Не знам дали ще премина на погодна версия. Сега не съм получавал съобщение, че премина на погодна версия. О, той има PlayStation 3, кая браво, него. Окей, защо не ми отговорил на съобщението, си играл GTA 5. PlayStation. Честито. Нов ли че, не знам, но... Сигурно ще отговоря надолу в коментарите, защото ми напишем лично. О, не. Не. Добре, тъй като и да Wanted Gaming ще снима, ще го питам как да махна тези точки, когато чупиш, нали знаете как изгледат тези червени и сини, когато цъкаш. Ще го питам как да ги махна. И ще се оправим. Виждате, сега виждате на синьо. Така виждате на червено. Това не ме кефи.
Ще питам как да го правя. Ой, няколко са. Сигурно ще е нещо от настройките. Оле, ще умра. Пофърлят ме като балонче. Бягай. Бегай. Оле, още един. Най-коло умирам. Много малко съм. Не, аз умирам, край. Вече сме 10-та минута. Това беше всичко от мен. Ще се видим втора част и чао.